Какво става, че днеска играме Counter-Strike? Аз съм бил с зомби. Не знам те откъде звучат, но сме малко хора. Не сме много. То само един човек остана. Там са някой в коментарите да ми пише как да си купя оръжие. С бъли или с М. Просто не мога да го намеря. Окей. Добре, толкова си нужда нещо. Къде е кантъра? Аре, толкова след трудно да намерите един кантър. Явно да. Танкс да... Как се мразя? Аре, пак нямам. Само 60 FPS танкса. Не, аре, аз мога да се кача тила едно така. Те негри как се качиха? Аз знам как се качиха. Ко звучиш, ма? Тук майче калинка такова. What the fuck? Най-жестокият бък. Тук има фяза. Кой ти е, бе? О, качих ми се, дам сега, качих ми се. Пак. Махай сега. Кантър! Кантър! Yeah! You win! Okay, let's go. Само да не съм зомби. Това само да не съм зомби. И аз не ставам зомби. Влизай, брачет, тука. Влизай, ще сме мега цепи бабки. Hello! Ей, Джастин Бибър! О май гад! Той вече не мога да убива. Fuck man! Jesus man! Ти стреля, моето момче, аз тук ще съм някакви неща. Последния ни шанс, стреляме, замръзна. Fuck you, man! Fuck you! Браво! Умряхме страхотно. 5 Fuck you! 3, 2, 1. Не съм зомби! Какво? Тук майче с бос има. Там сега тук майче има бос. Не чух никакви зомбите. Ето го. Някакво зомбарио да ни дойде. Окей, let's go. Аре, зареждат по-бързо, той е са. Fuck you!
Зомбарио! Зомбарио! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Молто! Боса, Данксда! Боса! Боса дойде! Данксда, тихо! Тихо, Данксда! Мама! Мама! Бос! Данксда, боса! Добре, че аз се скрих на такова хубаво местенци. Няма да светвам лампа. Аре светвам. Не, няма светвам. И страх ме. Зомбарио? Баркадирайца! Никъде не мърда! Не знам колко. What the fuck, какво ти зо? Аз станах последния, защото аз се скрих на някакво нацепено място. Окей. Бягаме. Няма ли shift? Уй, аз не станах зомби. Крием се, дам се тук вътре. Крием се вътре. Нацепено място. И седим тук. И никой не идва при нас. Кота чакаме. Чакай, никой. Какво? Да, посрещнете. Аре. Жокера! Там на червената кост. Ето, там беше горе. Се направя път се. Три зомбита. Hello, mate, Shiba. Някак се става печено. Вече съм мъртво копеле. Какъв е този звук, бе? Motherfucker! Мъртво копеле! Къде се е забавил? За тези неща, дето ми пускат, бе! Пак и не, бе! Убивай, манкай! Дам се става печено! Мале, умирай, човек, кога ще свърши това време? 3 минути, аз няма да издържа толкова. Пак им малка ми. Пак им, защо? Горете, умирайте. Един по един, умирайте. Един по един само, Пак им, мера. Окей. Това беше наистина нацепено на нас. Не, ставай зомби. Убивам. Пак не, бе. Не умрда. Някакъв негър така. Съответно да го бия. Да. Не, пак. Окей. What the fuck game? Абе, аз нямам ли такива неща? Така. Абе, тук при мен е, бе. Тук ще умреш, казвам ти. Да! Не! Fuck you! Не! Да! Yes! На коя позиция? Не бях на толкова. Добре, вземаме този нацепен пистолет. И... някаква... Това ли сте? Fuck you! Fuck you! Нам се преди малко задържахме просто 3 зомбита на място.
Какво ще го следвам аз това? Сякаш някога ще го хвана. Добре, дам ако ви харесва това, вромосната лайк. Не забравяйте да се гледате. What the fuck, какво правиш ти, бе? А ти базука ли къде държиш, бе? Пак ти умира, бе. Ставай зомби, бе. Добре, ако ви харесва видео... Сериозно? Ако ви харесва това видео, натиснете лайк. Абонирайте се да стане 30 абонира на хората. Не само 30 абонира, ще ме трябват 29 абонира. Да станат 50. И после ще има... Не знам какво. Дам се, ако направим 30 абоната, ще има втори епизод на Майнкрафт. Окей. Аз... Мете съм с 60 FPS и когато съм с 60 FPS не забива. Дам се, да виждате някъде да се забива. Ето сега, това забива ли? Да, като натисна... Сега натискам ето, парашута. Забива ли нещо? Добре, ако ви харесва ремонтната лайк, скоро. И до